Футболът е най-великата игра в света, но знаеш ли как започна всичко? През 1930 година в далечен Уругвай се проведе първото световно първенство по футбол, турнир, който постави началото на най-големия футболен спектакъл на планетата. Днес ще ти разкажем за любопитни факти от това историческо събитие. Идеята за световното първенство принадлежи на френския футболен деятел Жул Риме. През 1928 година той успява да убеди ФИФА да организира турнир, който да събере най-добрите национални отбори в света. Така се ражда Мондиалът. Но защо именно Уругвай бе избран за домакин? По онова време страната беше двукратен олимпийски шампион по футбол и празнуваше 100 години независимост. За да привлече отбори, Уругвай дори предложи да покрие пътните разходи на участниците. Пътуването до Уругвай беше истинско приключение. От първоначално поканените държави, само 4 отбора от Европа, Франция, Белгия, Югославия и Румъния приемат поканата, като се отправят на дълго пътуване с кораб, за да стигнат до турнира. В шампионата участват общо 13 отбора, 7 от Южна Америка, 4 от Европа и 2 от Северна Америка. Форматът включва групова фаза, следвана от елиминационна част, като най-добрите отбори продължават към полуфиналите и финала. Европейските отбори, Франция, Белгия, Румъния и Югославия прекусиха Атлантика с италианския кораб СС Конти Верд. Играчите тренираха на палубата, а междувременно корабът спираше, за да качи още отбори. Първият матч в историята на световните първенства се изигра на 13 юли 1930 година между Франция и Мексико. Френският нападател Лусиен Лоран вкара първия гол в историята на Мондиала, а Франция спечели с 4-1. В същия ден се играе и друг двубой, САЩ печели срещу Белгия с 3-0. Турнирът бързо набира популярност, а един от големите герои е аржентинецът Гиермо Стабиле, който става голмайстор на първенството с 8 попадения. Полуфиналите са драматични, Аржентина разгромява САЩ с 6-1, а Уругвай постига същия резултат срещу Югославия, поставяйки началото на историческия финал. Финалът на 30 юли 1930 година противопоставя домакините от Уругвай на техния южноамерикански съсед Аржентина. Матчът се играе пред 93 000 зрители на стадион Сентенарио в Монтевидео и е изпълнен с напрежение. Аржентина води с 2-1 на полувремето, но Уругвай прави впечатляващ обрат и печели с 4-2, осигурявайки си титлата на първия световен шампион. След мача в Буенос Айрес избухват безредици от разочаровани фенове, а в Уругвай започват многодневни празненства, с които страната отбелязва историческата победа. Така започна историята на световното първенство. От 1930 година насам футболът продължава да вълнува милиони фенове по света. Ако и ти обичаш футболната история, не забравяй да се абонираш за канала ни, да удариш камбанката и да споделиш това видео с приятелите си. Очакват те още невероятни футболни истории.